Панайот Парев бил загъби в гората и вече се прибирал към селото, когато застанал на пътя на мечката. И так му излизам на едно завойче и тя на 15 метра до мене така. Изрева се и веднага към мен атакувам, а за 3 секунди, 4 беше при мен. И аз си подадах ръката, хапна ма. Ама с така сила, че събори ма и падна под брега, вати пътечката малка. И докато излезне и малко имаше отгоре. И дали мене гони, дали малкото остане, и аз през това време бягах, ама не мога да бягам, то беше ми разкъсало това. Мечката е разкъсала ръката на Панайот почти до коста, следи от ногтите и има и по гърба му. Целият в кръв той успял да се добере до селото, откъдето е подаден сигналът до телефон 112. Това е първото нападение на мечка върху човек в района. Хората в Люлка и съседното село Сивино се страхуват, но не смятат, че мечката е стравница. Страх ме. Стари се мене, страх, че сме лепо вътре. Де се ходят по баири, са опасно. Защото е била с малко мече, иначе е за това, иначе ако е такова, ние сме виждали, така отдалече, виждаш и няма да те нападне. Пострадалият Панайот Парев е безработен, отглежда четирите си деца с бране на диворастящи гъби и плодове. Разказва, че и друг път е срещал мечка в гората. Срещал съм се с други мечки, но не нападат, тялът е с малко беше. Ще ви е страх ли вече да ходите в гората? То в началото ще ме страха, но после берем боровинки и гъби. Пак какво да правим? На село няма друго. От екоинспекцията в Смолян вече са предприели мерки, групата за бързо реагиране е обходила района, заложени са и фотокапани. За сега обаче не се обмисля искането на разрешение за отстрел, защото става въпрос за майка с малко мече и няма други прояви.